Здравейте, приятели! След един чудесен уикенд в Русе, а по-късно и забележителностите на Русе, отново сме в София. След изборния ден, разбира се, в който успях да гласувам, за съжаление, резултатът изглежда няма да е в наша полза, защото така решиха преброителите. Както вчера вечерта казах, а при толкова малка разлика, резултатът ще се реши от преброителите. Тази нощ ще има, а очевидно вече е имало, посещение в сараите, които държат основния контрол върху всички преброители навсякъде в България и в ГЕРБ, които в по-малка степен също държат някакъв контрол, за да се установи кой да е победителя в София. Видяхте, кое е. Между другото, още вчера усетих, че в тази посока се върви, че има договорка в София да бъде назначен, а не избран Васил Терзиев. Ще ви обясня защо. Но преди това, разбира се, минутката за реклама. Миналата седмица в самия край излязваха новите тиражи на двете книги, които вече ги има, но за известно време бяха спрени. Селфи, книгата за ранния социализъм, и Селфи, книгата за далечното бъдеще и безсмъртието. Ако някой е отложил купуването си поради липса, доста писма имах такива на хора, които казаха, съобщете като излязат там, да си ги поръчаме. Ето, излязоха вече, това са новите тиражи. Можете да ги поръчвате през сайта. И двете книги са представени многократно. Знаете за какво става дума. Сега да се върнем на темата. Вчера вечерта социолози, политолози, всякакви се изложиха брутално, като кифлъджи се изложиха от това, че тръбът, че Васил Терзиев бил станал кмет на София, сочат някакви резултати от 5-6% преднина. Преди това цял ден говорят за преднина между 7 и 10%. Типичната пропаганда, за да се демотивира противника да гласува. Това сме го виждали при изборите на Плевнелиев, виждали сме го и при други избори. Така, това са тръби. Аз казах, че не е така, съвсем друг е резултата и се оказах прав. Но нещо интересно се случи с самия край. Значи всички политолози и социолози, дето плещеха само преди час някакви глупости, посърнаха, когато започнаха да излизат резултатите не от екзит пола, а от паралелното преброяване, т.е. реално публикувани от ЦИК протоколи се взимат и се въвеждат от някаква извадка и там прогнозният резултат е много по-точен и по-трудно може да се лъже. И там на тези резултати видяхме, че разликата започва да спада. И при 90% введени предварителни такива паралелно преброяване, разликата беше спаднала до 1,8, а после спадна до 0,9%. И в този момент, забележете, това беше момента на истината, в този момент нещо стана, нещо штракна, стана и при промяната на протоколите от 90% до 100%, разликата отново беше върната на 1,8%. Според мен, в този момент вече беше решено кой ще бъде назначен за кмет на София. Не знам посланика ли се обади, т.е. рано още да пада правителството, или те помежду си се разбраха, но това стана, защото не може при 90% въведени протоколи и при ясен тренд за свиване на разликата да падне до 0,9%, изведнъж до останалите 10% останали протоколи, които обикновено са от по-далечни територии, а в периферията на София Ваня Григорова има по-добри резултати. Не може в тази ситуация изведнъж просто за 15 минути от 0,9 да качиш на 1,8 разлика. Според мен тогава оговориха колко да е разликата, там Пеевски, Борисов, може би посланика. Определиха, че все пак въпреки резултата Васко ще стане кмет на София и всичко беше възложено на преброителите, не на гражданите, а на преброителите. Казвам, когато го видях този момент, с нощи преди около, колко беше, преди около 7-8 часа, усетих, че ще направят нещо подобно. А сега този резултат, който наблюдаваме в момента, той е около, само около 1,5% преднина на Васил Терзиев, може би ще спадне до 1,2%. Този резултат се разминава с математиката на предния тур. Значи в предния тур математиката сочеше около 9% добавяне на Ваня Григорова резултат спрямо
екзит пола. Тоест на екзит пола, грубо казано, Васил Тързиев има 5-6% преднина. На крайния резултат, резултат е 9% по-добър за Ваня Григорова. Тогава тя добави 3%, той загуби 6%, което ако сега се беше повторило, ще е един вид тя да спечели с 3%. Вероятно това е реалният резултат. Но не съвпада и една друга цифра. Миналата седмица имаше малка разлика и между паралелното преброяване и пълното преброяване. Тя беше в около 2%. Може да видите резултатите в интернет са от паралелното преброяване миналата седмица. Значи тогава паралелното преброяване даде отново 2% повече преднина на Васил Тързиев, отколкото той реално имаше. Тя му даде около 12-13% преднина тогава, а той имаше 10%. В момента паралелното преброяване се оказва почти еднакво с крайния резултат, което не е логично да стане. Не е логично, защото паралелното преброяване по-малко закача, примерно, квартали, които са по-далече, околните села около София и така нататък. Тоест, не е логично това да стане. Действително е логично Ваня Григорова да има допълнителен резултат при пълното преброяване. То се вижда до някъде. Резултата не е 1,8, колкото каза паралелното преброяване, 1,5. Но няма да го направят резултата 0,2 на и на полза, колкото според мен трябваше да се получи, дори само като гледаме на база на паралелното преброяване. Тоест най-вероятно, още с нощи към 9-10 часа е дадена инструкция да не се клати повече държавата, тоест да ни бъде отнето на нас правото като граждани да клатим държавата и да свалим правителството. И след това през нощта са текли преговори, кой какво да брои. Разликата е съвсем малка, под 5000 гласа, може да падне и под 4000. И за мен този резултат е не е обективен. Сега, разбира се, няма да пропусна да отбележа огромната заслуга на скритите слуги на неолибералния модел, а именно Корнелия Нинова и Костадин Костадинов, които с саботажа си спрямо Ваня Григорова фактически я провалих. Въпреки призивите на Костадин Костадинов, около 85% от избирателите на Възраждане не са го послушали и са отишли и са гласували за Ваня Григорова. Тоест, един вид направили са това, което и аз призовавах. Но останалите 15% очевидно са решаващи. 15% от избирателите на Възраждане. Това са около 2% от общия брой избиратели. Ето виждате, дори само тези избиратели, ако ги имаше, ако не беше това така надменно лично лицемерно изказване в петък на Костадин Костадинов, че двамата кандидати са еднакви и че няма разлика, то е демотивиращо за избирателите, поне част от хората са го послушали или не са гласували, или са гласували за друг. Ето виждате, дори само тези 2%, които биха отишли при Ваня Григорова, ако Костадин Костадинов и беше дал ясна подкрепа, дори само те са достатъчни тя да спечели. Но не е само това. Корнелия Нинова през цялата кампания саботира Ваня Григорова, защото я вижда като съперник в лявото пространство. И тя е съперник. С този резултат най-вероятно Ваня Григорова ще основе нова партия, която ще събере много гласове. И част от тези гласове ще са леви. Корнелия Нинова, завиждайки и ядосвайки се на това, структурите на БСП наработеха напълно за Корнелия Нинова. За Ваня Григорова. Това е съвсем обективен факт, знаят го всички политически наблюдатели. Корнелия Нинова не можа да оцени историческата си роля да издига други хора, които да променят нещата, но някак си тя да е урисана, да не се издигне тя самата. Намира го за несправедливо, но не разбира, че всъщност историческата роля на един политик може да е друга. Корнелия Нинова направи гениален ход с Румен Радев, сега се изпокарала с него, там не може да се понася. Тя направи добър ход, като позволи Ваня Григорова да е кандидат на София. Не си мислете, че в БСП нещо е възможно без централното ръководство. И не си мислете, че градската организация на БСП може сама да наложи кандидат без да бъде подписан от градското ръководство. Корнелия Нинова го направи това, но след това се оплаши успеха на Ваня Григорова. И фактически в момента на Ваня Григорова ще се изсипе в опозицията вътре в БСП, която безрезервно я подкрепя. Това е истината. И тази опозиция няма нужда от регистрацията на БСП, за да се създаде нова армия. Там виждаме гвардейците като Костадин Паскалев, като Моника Станишева,
градската организация на БСП в София, което винаги е била опозиция на Корнелия. Всичко това ще подкрепи бъдещ проект, който ще дръпне гласове от БСП, което е грешка на Корнелия. Тя трябва, за нея е по-изгодно Ваня да стане кмет и с кметството да се занимава, отколкото сега да тръгне да прави нова партия. Между другото, искам да кажа, че ако Ваня Григорова направи нова партия, изобщо не очаквайте аз да я подкрепям. Искам отново да посоча защо я подкрепих на тези избори. С една единствена цел. Да се събори правителство. Хиляда пъти казах важното. И Ваня, и Тързиев са соросоиди. В София няма да се промени абсолютно нищо, независимо кой бъде избран кмет, ще се управлява по изключително сладкия винаги модел Софиянски. И до момента е бил модела Софиянски, и до момента, включително така наречената опозиция, Борис Бонев и другите са били част от този модел. Борис Бонев си взима 4 години по 5000 лева на месец, което е само видимата част от бордове на общински фирми. Това е моделът Софиянски. Всички да се наредат, включително опозицията, около трапезата и всички да папкат за сметка на софиянци. Това е истината. Така че този модел ще бъде продължен и аз не очаквам никаква съществена промяна в София. И по същия начин аз не очаквам съществена несоросоидна промяна от хипотетична партия на Ваня Григорова. Така че не очаквайте от мен, заради това, че съм гласувал за нея за кмет. Аз съм гласувал не защото е Ваня Григорова, а защото имаше начин, надежда това да е референдум за изборите, за правителството, и то да падне. Не очаквайте от мен аз да подкрепям пореден такъв проект, шмекерски, политически, дори с ново, свежо лице. Освен ако не възникнат някакви други обстоятелства, които превърнат това лице в някакъв вид отново допитване за постигане на други цели. Но в интерес на истината, подобно лице може да бъде и всеки друг и може да бъде и всяка друга партия. Така че пожелавам успех, разбира се, на Ваня в политическите и проекти, но аз ще си оставя на мястото, където съм човек при народа, независим, който ви казва истината. Вчера цял ден ви казах ви в кампанията, предупредих ви, че Възраждане играят за неолибералите и за соросоидите, предупредих, най-важното, играят за правителството, за запазването му. Това се случи. Най-вероятно се случи с доста малка намеса, защото разликата е малка, но доста малка намеса в смисъл манипулации и фалшификации, които са станали тази нощ и за които инструкцията очевидно дойде с нощи между 9 и 10 часа, когато още посърнали на екзит пола и двамата социолози дадоха абсолютно еднакъв резултат на екзит пола. 1,8%. Все едно някой им нареди. Миналата седмица, ако погледнете, резултатите не от екзит пола, имах предвид от паралелното преброяване, имаше малка разлика. Единият дава примерно 1,9, други, извинявам се, 2,1. Има някаква разлика между екзит половете на двете агенции. С нощи и двете заковаха на 1,8. И то след като и двете бяха стигнали до 0,9. Това беше разпореждане. Сега, кой го е дал, в момента не мога да кажа. Следващите дни ще следим ситуацията. Не мога твърдо да кажа, че го е дал посланника, т.е. че въпросът с Украина се отлага и няма за сега тя да бъде изоставена и е нужно тук правителство. Това не мога да го кажа, дали е така. Може да е това, но може да са и някакви политически сметки. Може ГЕРБ да има намерение да пази правителството до нова година, за да минат конституционните промени, колкото и глупави и абсурдни да са те, да се гласува бюджет и тогава да бъде свалено правителството. Интересен момент, който чух вчера, е една дълга 20-минутна и повече реч на Бойко Борисов от Пловдив, единствения лидер, на който обърнаха толкова внимание. Той произнесе реч така спонтанна и всички телевизии го отразяваха и никой не го спря. Това навежда на мисълта, че ще има предсрочни избори и кампанията вече започва. Бойко Борисов е в блестяща ситуация да направи нови предсрочни избори, защото виждате колко неубедително се представиха ППДБ. Те имат горе-долу два пъти по-малко гласове, отколкото са имали на предните избори, като относителен дял, като процент говоря. Тоест, те имат гласове в София и във Варна основно, където печелят, и на другите места страната всичко са загубили. И ако се направят парламентарни избори, ППДБ ще намали поне двойно депутатите си. Няма да са 60, а ще са 30. А ГЕРБ приблизително ще запази депутатите си. Това е много добра ситуация за Бойко Борисов.
да пренареди картите и може би той ще го направи, ако има карт бланш от посолството. Ще наблюдаваме да видим, но по косвени показатели имам усещането, че посолството вече по-малко се интересува от нас и вече са позволени вътрешнополитически боричкания. Тоест Бойко Борисов най-вероятно ще се разправи на някакъв етап с ППДБ и вече го няма външнополитическия фактор, който да го ограничава. Но дали е дошъл момента или дали трябва още 2-3 месеца това да стане, в момента не мога да ви кажа. Просто казвам, че поведението на Бойко Борисов е по-скоро като начало на предизборна кампания за президент, за парламентарни избори. Но от друга страна, съгласието му, без негово съгласие и без това на ДПС, това, което казвам, не може да стане, съгласието все пак да се спаси Васил Терзиев и да им се подари така победата чрез изборни машинации в тъмната част на денонощието, показва, че има някакви други фактори, които действат. Разбира се, ще следим всички тези процеси и ще се стремя винаги да ви давам обективен анализ, поне доколкото е възможно. Не казвам, че винаги ще познавам, но ще ви давам обективен анализ. А за да стигате до резултатите сами, разбира се, не забравяйте да четете книги и да мислите. Това е за днес. Ще следим събитията и, разбира се, ще се включвам.